Голям проблем. Тиктокърката. Бързи! Ние сме тук! Нашето призвание! Ферма Монсър! Да възхвали сливата! Се бере гол. Голи мацки. Модерно семейство. Две пуйки с пуйчи. И идвам и я гледам, държи Катито магарито. Куца. Аха. И реве. Добро утро! Добро утро, приятелчета на ферма Монсър. Сега ще ви взема с мен. Чакай да ви река. Днес ви взимам с мен за едно влогче от ферма Монсър. Цял ден. Цял ден и нощ. И какво трябва да кажем? Нещо трябва да говорим. Не сме правили така традиционен влог. Хайде да посетим. Но ще опитаме да я направим. Ако нещо искате да говорим... Може да ни задавате въпроси. Да. И ние ще отговорим. Ще се опитаме да бъдем редовни в отговорите. И сега искаме да ви споделим как мина... Седнали сме тук под сливата. Как мина денят, в Нашия който ден. продавахме нашите диаманти. Днеска продавахме диаманти. Може би някои хора не знаят за какво става на въпрос, но ще обясним. Това са нашите уникални сливи. Сочни и сладки. Ако не минат през нашия супер претенциозен вкус, не излизат на пазара. Абсолютно. Минат Даваме само ли? най-хубавите неща, които наистина си харесаме. Ние, ако нещо не харесаме, Така няма че, чуете ли, че ние излизаме на жълтата сграда, пред жълтата сграда в Разград, Значи, значи не е за изпускане. И днешния ден беше уникален, защото се срещнахме с много добри хора. То няма как да са други, щом ни гледат и ни следват. Даже се радвам, че има и малки деца. Аз зная, виждам в TikTok. Я разкажи. Значи деца, които не ядат плодове, прояждат сливи. Представете си, сливи. Значи детето е казал на майка си: отиваш точно там, купуваш сливи. И тя му казала: ма ти не обичаш плодове. Ма те са био. И какво направи жената? Дойде Отишла, веднъж. върнала са, сбили са децата Да. за сливите и пак дойде, пак да си вземе купи още. сливи. Така че, излезем ли, това нещо е уникално. Айде сега, че много като реклама се звучим вече. Да. Да си А сега разкажем сме някакви- седнали, няма някакви да истории. кажем ми реклама, то работа. Даже няма да кажем, че това са Стенлей, най-хубавите, скоро ще са готови. Очакваме, да. за да изсушим и да предложим на пазара сушени сини сливи и пестил. Да. И сокове имаме, които за тях да говорим, не? Ще споделим. Нека да кажем, ако Ако някой иска, сте са лимитирана серия. лимитирани са. Но са върха, просто нямат други такива. 100% натурални, без консерванти, без добавяне на нищо. Ти на здраве. За добре свършената работа, за успешния сезон, който още не е минал. Очакваме Стенлито. Лешниците, орехите. И все така да снимаме. Ще си кажат някои в коментарите. Да. Едно време как казваш? Трябва да кажа нищо, защото трябва да спама. Аз не искам да звуча като реклама. Просто споделяме, че сме направили сок, защото успяхме, доста сложно ни беше докато го измислим. Няма да споделите технологията, но Да се... фирмена тайна. Да. Благодарим на нашия умен фермер, Нашия мену. Цветомир Цонев, Да. който много малко излиза на екран, но ние си го пазим и си го щадим само за нас. Да ни го ръчасате. И много го слушаме, много. Много слушаме. слушаме. Че ми умаля ръката. Как откриват хората топлата Но беше вода? трудно и стана много хубав и си заслужава. И Може пък да направим. ще направим От диаманта, сега от да черния има. диамант, ще има диамантени сокове. Може би. Ако някой много желае, може да ни пише, И да се разберем. да се разберем. Хората правят вина лимитирани, ние ще правим сокчета лимитирани. Да, на 100% натурални от сини сливи. 100% гаранция. 100. Няма нищо. Те са и Изпробвани. биосливи, те не са и пръскани. Ланта. Искам да ви разкажа за сезон лято
най-плодородния сезон, най-плодородната година е 2026 през нашия фермерски живот. Това е най-благодатната, най-плодородна година, в която всичко се получи перфектно. Всички сортове сливи, аганца, баганца, доматки, Те първо зеленчуци. започват ягънцата да се раждат и да снимаме епизоди, в които Благодарим на ги Господ, гушкаме. че ни дари с такова разнообразие, зеленчуко и плодово разнообразие. Абе, Голямо плодородие, голямо изпитание. Молим се до година пак да ни пробва. Вече ще сме по-подготвени. знаеш какво ти предлагам? Кажи. Да отидем да нахраня катето, че тя доскоро беше спряла да ни пее и се чухме защо не пее катето. Дали защо устаряла? не пее катето? А то не е от това. Защото зимата ние храним с туюни, екстри. А лятото няма на екстри. сочна трева в изобилие. И тя спря да ни пее. И Като почнахме да я подхранваме с дърти краставички. Дърти краставици, които са останали от градината. И всеки път, като дойде, ми почва се. Ихо, Ще покажем как пей. Сега ще отидем само до нея и почва да ни пее. Специални поздрави за вас с песента на катето. Ихо. Ланта. Айде да ходим да храним катето. Че скоро май не сте я виждали. Да. Баба Катя. Айде. Айде. И да налеем. Нашата Йорданка. Най-голямата юначка. Данче, мама, данче. Мамино фиданче. Нашата наследничка. Данчето. Гера почина. И Данчето остана от Гера. Най-голямата красавица. Злато. Умница, хубавица. Боркито се разболя. Пенсионирахме го, Борко. Много неща се случват. Има неща, които не ги виждате, но не си ги изживяваме. Но такъв е живота. Те вземат в нашите сърца и ни хубави места, за които се сещаме с много любов. Да. Нали те има, Данче? Да, живота е такъв кръговрат. Един се ражда, друг умира. Важното е да сме благодарни, да благодарим и напред. С любов. Данчето. Боже. Кате. Дайде, Йорданки, да ни разведеш. Да ви покажем Покажи ги. бройлерчетата, щастливите бройлерчета. Бяха три, ама единия се отдави. Да. Такъв е живота. Такъв е живота. Това е Бойлерче! истината на живота Ела в тука. ферма. Сега ще ви казваме и такива неща, които се случват. Бойлерчета! Аз им викам бойлерчета! Бойлерчета! Малко трудно вървят, защото са доста едри. Добре се хранят. Женско и мъжко бойлерче. Данчето пие водичка от рекичката. Тук има пробив. Системата. И си пи прясна вода. Чакай да покажем езерото. Чакай, елате с мен. Езерото, жалко, че сега в момента няма патки, гъски. Патки, гъски. Гъскопатки, които много красиво става като плуват. Това е лилията. Беше доста пълно. Тази пролет има и рибки. Сега къде искаш да ни заведеш? Да откъснем краставици на Катя. На катето. Хайде. И дано да ни попее. Дано. Ти ще попееш ли? Чакай Сега да видя. градинката на полито. Да направим една разходка. Това е мушмула. Но не е готова. Опа, ето, на Катито. Две краставички. Бързо при катито. Връща тук, ама. Бързо.
Йорданке! Навънка, Йорданке! Айди, къш. Не може тук. Много добре знаеш. Маха. При зеленчуците не ходят кучета. Да. Катито не си у дома. Кати! Не я виждам в двора. Ореховия и двор. Кати! Кати! Коста! Бързо! Коста, кой ще ядеш? Чай да нема патни тока. Хайди, Кате, гледай да покажем на хората. О, котьо! Хруп. Хрупа опад. Крокодилки? Кой обича крокодилки? То като скоропоговорка. Катито консумира крокодилки. Ще патни тока. Ще ми пълиш така един къч. И кой там? Виж я молеца. Самолета им се А то се зал горното. Долното е ток. Аз съм часах докато го наръпа. Какво ще кажеш, Кати? Ох, милата, много сочно. Ох. Сочно, точно. Я дай десерта на Катито. Да, пак прави. Сега за Катито специално. Чакай, напоена. Имаме и десертче. Ни изде микрофона. Добро. Много бързаш. О, ще ма гризли. Как е? Кой Сливката? Тя не очакваш. Тя плюи Не стилките. очакваш, че сливка следва. Тя да не е глътна. Айде да оставим Катито на мира да си хапва. Снимаш ли ма? Тук се бере гол. Защото имаш ни- ли дрехи, стават целите отрани. Така че черният диамант се бере гол. Голи мацки. Това е нашия диамант. Тук ще хапнем малко. Това е сливата с най-малка костилка. Щерешова костилка. И е много вкусна. Нищо не се вижда, бе, хора. Вкусна праскова. Той ти така. Плътна. Тази година Голям много берекет. плод. Клоните са натежали. Сега ще ви кажем един трик. Как да спасите дървенцата да не се щупят клоните. Пускате овцете. Те си хапват така по-отдолу. Клоните олекват и се Но го качват следите. нагоре. Да ни предобрят. И когато решите, че клоните вече са се освободили, важите ги и край. И почват другите да наливат едри плодове. Ако нямате овце, има край вас овчари, поканвате ги и така спасявате плодовете. Ако нямате овце и не правите този трик, ето какво се случва. Не знам какво друго да правим с вас. Малко ми тежи камерата. Може да пасем овце. Предложете и някакви теми за видео. После ще трябва да събираме лешници. Също е много интересно. Също е много интересно. Бране на сливи, правене на зимнина. Да. Все интересни неща. Еко, знаеш какво друго искам да пробваме? Кажи. Тази облепиха, която имаш ти на едното клонче, останали май са поизподпадали. Скажи, ако са ме. Айде. За първ път Ама ти влез да има набереш. плочета. Добре. В тази ночил градинка. Да. Че съм срокля. Да ти дам в нещо.
Съд. Я първо е тук ма снимай. Един кадър как влизам. Хайде насам. При Давай, облепихата. давай. Тук и пътладжанчета имаш. Я снимай. Да ги покажа. Да. Големите пътладжани. Виждат ли са? Моите пътладжани са, видяха. Навеждане. Сега вече се облепихила, май. Подложи отдолу. Ко? Не хареса? Кисело, горчиво и... Я от тези по... Сега ще донеса. Да снимаме твоята реакция. Но не знам какво се прави стои. Нещо знаеш ли да се прави от облепиха? Мармалад. Май стига толкова. Облепих обер. Облепих обер. Айде сега идвам. Какво ще кажеш? Много яко. Уникално. То още не е озряло. Ма то презряло даже. Ето е реколтата. Опа, от следващия ден, Полинка. Мале, само съм за снимки. Хич не има снима. Само съм за снимки. Нима снимай. Айде ще се върнем след малко по-хубави. Еротична, екзотична. Ето тук един лупо да снимам. Борко, който ми се кара. Мама пак се постригва. Всеки път си казва за последно е. Днес видях 2 пуйки. Това нещо не се е виждало тук отдавна, нали така? Точно така, да ни я показват. Защото пантосват и отдавна нямаме пуйки. И изведнъж гледам пуйки и пуйченци. 2 пуйки с малко пуйченци. Откъде се появиха? Не знам, това е последно поколение на последния пуяк, последното оплодено яйце. Те отдавна ги няма, изведнъж какво Да, става? няма, Какво изведнъж намираш? се появява пуйчи. Пуйчи. Малко пуйчи. Модерно семейство. Да. 2 пуйки с пуйчи. Те са 2 пуйки? Да. Аха. Пуяк няма. Най-модерната ферма. Ферма Монсър. Демократична, либерална. Еротична. Днеска как те посрещнаха сутрин? С песни. С песен. С песни и Са- танци. Човек не може да се успи половин час и викат. Катьо! Ама тя няма подарък от мен днес. Няма. Измисли ти подарък. Хайде, хайде. Измисли ти подарък. Ела да Сливиш. видиш. Ела да Анито видиш и тя. подарък. Анито. Инкомнито. Няма да кажем коя е Анито. Отивам да храня Данчето. Чакай ли. Пази овцете. Тя е на паша. Обаче няма много ток. Долу ще им стигне, не знам. Айде да ми снимаш като храниш Йорданка. Чуле? Да ми снимаш като я нахраниш. Данче, какво правите, ма? Плавници? За плавници ли? Айде, идва закуската. Закуската идва. Как сте тук на сянка? Добре ли сте? Кеф. Кеф на сянката. Тиктокърката Полина Иванова Монсър. Последвайте я. Човек, ще ме обидиш, бе, човек. Как можеш да обиждаш нашите хубави диамантени сливи с дубайски шоколад? Тук каквото и дубайския шоколад. То само вредно. Нека и помогнем да направи 20 000, че от 100 години все малко не стига. Да. Нали така? Яде ми са торта. Ела. Чакай, нямаш микрофон. Да говоря ли? Яде ми са торта, но нямам скоро повод.
И съм си намислила един повод, понеже правя TikTok около 2 години май. Искам да стана 20 000 последователя. И съм си казала, че ще си направя най-хубавата торта и ще си направя клипче в TikTok. Така че ако искате по-скоро да ям торта, последвайте ме в TikTok. Да отслабне. Монито ще напише TikTok-а ми, за да ни объркат и нещо. Кажи от кога все малко и се ни достигат. Ами все малко и все е само около още 100. Сега има някакво голямо наплив и много трудно. Саботаж. Да. Специално към тебе. Всички Да, саботират. защото рекламирам ферма Монсър, но аз съм упорита. Тъпа и упорита и продължавам напред. Айде. Айде, бегай. Последвайте ме в TikTok. Бегай. Поли Иванова. Ферма Монсър. Стопанката на ферма Ти Монсър. да работиш. Айде. Сега. Чакай да видя какво съм записала. Най-добрата биоферма с най-голямото биоразнообразие от сортове сливи. Най-полезния плод. Вижте, тя сама си ги измисля. Не е Био. чак гарантирам. Сливи. Хаштаг. С коя каруца ще ходим? С черната или с бялата? Ето ги. Червена бе. Червената или оранжевата? С бялата. А? С бялата. Що? Айде да ни я цапаме. Айде да не цапаме. Айде. Служебната. Служебната, че горивото е безплатно. Чакай да видим отзад какво е. Сега отиваме да берем сливи, но първо трябва да вземем касетки. И затова се качваме на кълцата и... Подготвителна фаза. Ток. Подготвителната фаза, кой автомобил да вземем, да го хигиенизираме, да вземем касетки и да тръгваме да берем най-яката слива на ферма Монсър. Айде, бутни малко колата напред, да разтоварим отзади. Ама що аз? Че аз съм с отнета книжка за бели. И как що? Как що? Ти ми отне Да. книжката. Каза, няма да шофираш за определен период от време, защото не съм внимателна. Навсякъде хаймона са от всички животни. И правят белички. Да. Ма той ни правим бели. Не само те. Аз не правя. Не. А сега ще ме накараш да разкажа? Разкажи, айде. И тази година много тръни, всякакъв вид, жълти, розови, с малки бодли, ситни бодли. И аз Ситен така. дъжд вали. От бодли и аз идвам сад евенцето и виждам Стена. Хълм от тръни. от тръни и викам как да мина аз Как до да минеш тези ти? хубави сливи. И Газ! викам, ще мина на бърза, скоро ще прелетя. И така прилетях, че даже въобще не разбрах как се озовах в този трап, който е направен за водата да се оттича, когато има много води, да се оттича. И аз така се оттеках, сигурно половин минута се чудех как не си направих нещо. Тя не си взе телефона, изчезна от нищото да беряла сливи, не ми каза. И На аз терапия просто. забелязах, че я няма никъде. Който Към я да я намеря. Къде е тя? И идвам и я гледам, държи катето магарето. Куца. Аха. И реве. Нали? Ихо. И обаче, защо дойдох тук? Защото За не диаманти. мога Без без тези диаманти. диаманти. Който питам, Ама после сам фермера знае как е изкарал АТВ-то. и аз го питам как го изкара и той вика остай. Целия съм в тръни. Ами това е. И затова аз си отнех книжката. И аз много съм добре. Да. Кой каквото прави. Кой каквото прави на другия, накрая на себе си го прави и аз на себе си И го аз сега, нахендрих. като нямам книжка, трябва с шофьор да ходя. Да. Слива с костилка, като череша. Опа. Толкова е малка и Това фръкна. го кажи още 5 пъти. Ето. Хич не се повтаряш. Мисо. Много мисо. Проблем. Трактора е там, къде е спряна? Еми е тук пред
Голямата порта. Голям проблем. Так му трактора. стигнахме, Айде. ще товарим, Айде. ще я чистим. И ко стана? И отново разбрахме, че сме с спукана гума. Поредната спукана гума. И пак поредното шофиране по капла. И не си изградихме навик да поглеждаме първо. Аз чувам тъкър. Ма викам, тя те си лангърка. Ма викам, какво се чува толкова много? И пак на нас. Да. И сега трябва да се върнем пеша. Да вземем другата. Да вземем другата кола. Айде. Еми, друг път ще ни обеца. Малко разходка. То винаги трябва да се оглежда да си първо взема колата, нещата. преди да Въобще е се страшно. кара. Ама, айде. Женска работа. По принцип винаги е така тук. Предполагам и при всеки е така. Но Трябва, сега но- ви го показваме. Но, Айде на разходка. Може да говориш нещо. порта е здраве. Стой се. И ако ме питате защо съм с гумени бутуши големи посред лято, защото ми писна от малки трънчета. Ако има и по-дълги бутуши, би Душите. хубава до тук. Защото има едни такива малки, които се забиват, трябва постоянно да ги чистя. Пък има и едни други острички, които пък страшно много боли. Не, че нямам и забити отдолу по-големи трънкосливки от трънкосливки, но това е друга тема. Но пътя към успеха е трънлив и ние няма да се откажем. Добре. No pain, no gain. Погледни там. Къде? Погледни там. Едно модерно семейство. О, Да ги видиш бяла ти. и черна. А къде е малкото? Абе, днеска е празник. Просто А къде е малкото? А то пък То не е то. не е то. това е едно черничко е. О, Охо. Кати! И как се крият? И след тебе кой идва тук? След мен. Щастлива кокошка. Колко ли щастливи кокошки е изяла кума Лиса? И ние не знаем. Но знаем, че почти нямаме яйца. И се надяваме да е от сезона. Да, а не от кумалиса. Да. Надеждата умира последна. Да. Ще видим. Имаме заявки. Абе, мислим позитивно сега. Да. Имаме заявки, но имаме и свраки, и лисици сигурно. И ние даже не можем да закусим с яйчица. На диета сме. На диета сме. На сливи. На сливи. Идваш ли? Айде, втори опит да отидем да работим. Ако не стане и с този опит, значи трябва да почиваме. А пък то, както знам какво ни е писано, няма да има проблем вече и ще заработим. Знаеш какво казах? Ка? Че, ела така, ако и този опит не проработи... Отиваме на курорт. Как знаеш? Айде. И сега ще се върна за нея. Това е влог от тук, от там. Пътна помощ е пристигнала. Да. С 2 коли. Пътна помощ. СОС даже вече е надута гумата. Ако имате нужда от бърза помощ, пътна помощ, бърза, не ни викайте. Когато имаш техника, авариите по-лесно се преодоляват. Чакаме фермера да дойде от място на престъплението. Днеска ще снимаме. Нали искате да снимаме? Да, малко правим Каква бебе. работа ще свършим, не съзнам. Както бяхме казали в началото на видеото, Един шофьор, един Не. монтьор. ние много слушаме фермера. Ма той ни правим бели. Не само те. Аз не правя. И много го слушаме, много. Много слушаме. го слушаме. Много го слушаме. Да, сега ще го сложа така. То стана и киндия. И да снимаш, после трябва да се и монтира. Айде, снимай фермера. И сега какво правим? Ние ти намерихме работа просто, защото да не оставаш без такава. Да не скучая. Време за реклама. Ако имате проблеми с отделителната система, Заповядайте! Купете си от нашите сушени сини сливи и пестил, който ще предложим за коледните празници, а може би и по-рано. Зависи кога ще го направя.
Затова последвайте ни, за да не изпуснете най-якия пестил и сушени сини сливи на ферма Монсър. Не бегай! Ау! Не гледайте! Не гледайте! Айде да ходим да работим вече. Айде. Че стана и киндия! Заминаваме ли? Да пием за... За днешния работен ден, който Още още не е може да започнал. почне. Може би защото не сме пили сокчето. Гориво. Търсене на най-добрите диаманти. Първо се обират най-едрите и после се минава на тараж. Тъй като ме гледаш нещо, забелязваш ли в мене? О, имаш обици. Боже. И кой ги е правил? Кой ги е правил? Ти? Не. Ам кой аз? Не знам. Не си помня всичките творения. В читалището, като бях ти малки. Ама не. Май Иланка ги е правила. И като... Споменахме Иланка, тя и сега прави. Точно исках време за реклама. То цял епизод само реклама. Я обясни за бижутата на Иланка. Ще напиша, По Human Design. ще напиша страницата и в Инстаграм. Да. Тук малко не следва ли достатъчно овцете май? Да, въобще даже. Ще даже. Горката слива Плаче. плаче и кърши клони от плод. Да я облегчим. Да я облегчим и да й благодарим за плода, който ни дари. Ще се погрижим за нея и сторчица. И Господ да нам даде и водица. Айди, стига толкова приказки. Много приказки. Сега ще ви кажа къде. ОКС, жълтата сграда. Срещу ОМВ, на здраве. Там сме. Когато имаме реколта, хубава, винаги излизаме там. Последвайте ни, за да разберете. Когато имаме хубава реколта, а тя е целогодишно, сме там. Ейте, взимай микрофона и да работим. Катьо, ние берем там и тя е там. Ние берем тук и тя е тук. Разходки си прави цял ден. Нали те има, Катьо? Къде отиди сега? Отиваш нататък. Затова отивам да й дам наградка от любимите й сливки. Катьо, идвам! Покажи, ние сме тук. И къде е Катито? При нас. При нас, винаги тук. Винаги тримата, трите, Само обикаля и се моли. Много хубава ръкавичка. Много. Опа! Кой берял плодовете ни? Кой? Кой? Питам кой. О, питам и отгоре не иска.
с много тежка. Отвори отатък и... Питам кой? И защо този плод е подценяван? Като е толкова хубав. Ние сме тук. Нашето призвание, ферма Монсър. Да възхвали сливата, като най-полезния плод Еми да. за човешката раса. Уха! Защото събрал слънчевите Не очи. гледай. Чакай. Аз влизам вътре. Айде. Малко ми пречи рокличка. Рокличката. Хем да си красива, хем работлива, хем умна. О, мали! Няма ли мъже тук, а? Няма. О! Оле! Помощ. А къде ще я сложиш? Е, там. Това е Айде, дай да страшно. обиколим оттатък. Охо! Ох, Дръж ме. ох, Дръж ме. ох. Дръж ме. Ага! Какъв е стран тук? Вътре. Трън, Ау! цъфна, Имаш трън. трън. А? Секретната ти игла ли? Къде бе? Нещо ма набоди много жестоко. Леле, отворена е секретната игла. Ела да покажем. Мале, тук ма. Това е предпазна игла. Мале. Ай сега, чак ще я Има показвам. тук една секретна игла, отворена. Тя е някой, ако ме нападне. Аз те нападнах и изгорях. Бог дал. От мен взел. А сега Ще ядеме вкусна бобена яхника. Да. Затваряй. Хайде да ходим. Хайде, после пак продължаваме. Нашата мисия. Нашето призвание. Това беше всичко от нас. Ако ви е харесало, ударете по едно пръще. Да, дайте хайп. Това не го Каквото и знаеш. да означава това. Това не го знаеш. Давайте каквото. хайп. Споделяйте на приятели, за да достигнем до повече хора. Да.